Царство, наречено не град, не знам. Там живели Лилия Хубавинка, крал Джонатан Бабуин, кралица Бабуин, принцеса Изабела Бабуин и Кремон Диньо Падискон, петоводната стрелка Стрелчо, Мила Радост Яголкова, Басур Дъкъв, господин Кучев Шмешков, Ветрилко Светлов Кръглов, Тухна Теменушкова Коромова, Теменушка Короми, Готвачката, и ханата. Аз пък съм разказвача. и аз. Хайде да тръгнем на приключение към съкровището пълно с морски дарове. Хайде! Чакайте, кралице, трябва да ви дам храната. Благодаря. Щях да я забравя. Благодаря, няма чао. Чао! Дай да. Вървим си към морето, вървим си към морето, вървим си към морето, вървим си към морето, вървим. Вървим си към морето, вървим си към морето, вървим си към морето. Чуденка дупка! Сега ще ви дам пътеводната стрелка. Абракадабра. Сега ще ви заведа в морето. Вървим си към морето. Чакайте, сега ще ви дам лодките. Как се казваш? Какъв е извода всъщност, че злата се объркала вещица със звездите. не е зла, ми е добра ли? Да, че се е объркала с стрелките. Да. И ни е дала лошата стрелка, но после ни е дала добрата стрелка. Ами вещицата може и да е добра и да е лоша, понеже аз не участвам в този кадър. Слепо! Продължение!
Thank